С това... С коя програма? Старе си изтегли сали, бе? Кажи къде идиот. Ти колко си? Не те чувам такава. Спри това записване не те чувам. Сега те чувам. И с коя програма записваш? Старе, бе. Записвай с Fraps. По-хубаво. Ползваме плачетата и спекли с лупа. Нищо тук имат. По-бе. Да, Топанаско с Мастъри ще играе. Топ героят. Бах ти трова. Малкалата ми струва, че... Да, за... Те тримата ли са с икони, а? Да. И те Блицкранк и Кейтлин. Ама те са... Да. Какво аз се парам срещу Синдрамата? Не! Това е гадновата. Топ мастер, ако не джангва. Ми ганквалата, не знам. Какво? Не, ти окей. Малфайта мога да бие фиората. Малфайта. Малфайта, братле. Какво разбрах? Да, бе, разбрах. Една. Да. Да, Dirty and Dark да зареди. И то само... Да, бе, също е Dirty and Dark, бе. Той се 100 Кейтлин си играват. Или с Риван, или с Кейтлин. Да, бе. Почнем лад ти. Туман си. Кажи като почнем луд. Какво направи са? Аз виждам, че сме се заредили. Да, видях. Видях. Срещу кой ще игра? Срещу Стингът. Значи ще игра така. Ще играя малко по-да ги биеме, защото наставим, че бъдат. Пише инвейт. Елате, бе! Смисъл в това. Аре, бе, Джоти. Вижте, идват, бе! Ние да ходим в техната. Много сте мълни, бе. Сам мазно малко кайват. Абе, няма ли някой... Абе, или пусни такива уърд... Тук пусни, тук слой един уърд път ти, бе. Кой слой тук един уърд, бе? Виж, фиората сега се набута, където ми е работа. Тук са. Ево те тук са, ево те тук, харе. Елате, бе, Джоти. Мъквай, че записвай ли, мамо? Ме интересува какво... Аре, бе! Аз тръгвай ли? Аре. Аре, тука. Тука, бе!
Некой да седи и тука, некой тука да седи. Трябваше аз да взема. Тъпата Синдра е добра, бе. Да, ма тъпата Синдра е някаква... Не, няма ме бяла, но... Добра, добра, колко е добра. Мен. Не ми фарми, бе! Джотин. Какво стана? Малка е добър, бате. Много, бате. Спрел. Чакай, му взима трипъл, бе. Добре, така как ще стигна толкова бързо, ме? Да. Чместа ме, рамриме. Че... Що? Много натаках малка. Не, аз рекох да се спрел. Аре, мастере! Аре, мастере, аре! Тъплевата! Абе, Джот! Те, колко да събате! Леле! Чувам се, мълчи. После, спадне.
Ти молчай! Що ме дразниш? Аз не мога заради тебе да седа и О, ма какво правиш толкова важно? Как? да ние учим стихче. Учите стихчета. Не сега слушам, учим стихче. Не сега слушам само да Аре, се де от това? Секунда. Една секунда да свърши игра. Тришата рабия. Не да видиш. Помага на нормални атаки, аз я взех мастера, не я взех. Трябва да свърши играта. О, ай. Боже, що си ме да си? Моля. Не ще те набия, ще те пребия. Мерси, мамо. По-силно. Ела тук, тук. Не дигам нещо бъгва тъпата мрежа. Какво? То много тъпа. Гледай! Абе си това. Айде, почвай, бе, ела тук, бе. Нали искаш да учиш, бе? Някой да играе? Боже, що си в небесата? Чуй ми, моля те, молбата. На твоя ден всеки да е най-блажен. А сега да кажи. Боже, що си в небесата? Чуй молбата. Та на твоя Божия ден. Та на твоя Божия ден. Та на твоя. Всеки да е най-блажен. Боже, що си в небесата? Дюсата го пак ще скочи. Абе, дали го знаеш? Айде, де. Виж с нормални атаки го взимам, брат. Аре, дърп.